Какви шансове дават системите и начина на попълване ще разберем от Василка Христоскова, която е касиер в Тото пункт, намиращ се във Велинград. Здравей! Здравей! Здравей, Весе! За мен е чест да почерпя информация от един от най-добрите касиери в български спортен тотализатор. Нямам търпение да ми разкажеш разликата между пълно и непълно комбиниране. Коя е най-разпространената система или колко числа най-много комбинират участниците? Система за пълно комбиниране 7 числа е най-масовата на този етап. 8 числа също много се играе, с 9 числа. Маринче, сега най-напред ще попълним едно фишче на 6 от 49 с пълно комбиниране. Това са комбинациите в нашата система като най-добрите. Винаги, когато имаш някаква печалба, тя се отвоява, утроява и така нататък. Примерно при 9 числа с пълно комбиниране получаваме директно, ако имаме тройка, директно 20 тройки. По този начин ти си избиваш парите, които си ги дал многократно. При 4 улучени числа получаваш 30 четворки, 10 четворки, 40 тройки. При 5 улучени числа имаме 5 петици, 30 четворки и 40 тройки. А при шестица, вече със сигурност шестицата ти е вързана в кърпа, една шестица, 18 петици, 45 четворки и 20 тройки. Наистина много е интересно. Всеки трябва да пробва късмета си с системи за пълно комбиниране. Препоръчвам на всички участници, като влязат в тото пункта, ако не знаят с каква система да играят или как да играят, да се допитат до своя касиер, защото вие знаете всичко. Да, така и винаги ще помогнем. След 35 години кариера, какви са твоите наблюдения? Как печелят хората, като играят редовно, с определени числа, с определени системи? Има ли някаква стратегия? Тези, които са редовните, просто си печелят. Има и моменти, в които някой не знае къде е вратата на пункта, влезъл е за първи път, е спечелил някаква сумичка, но са по-редко. Тези редовните, които си играят, те си печелят. Всичко е въпрос, всичко е въпрос на късмет и постоянство. Моя апел към участниците е: експериментирайте, не се плашете, играйте, опитвайте. И трябва да знаете, че когато сте постоянни, български спортен тотализатор няма да ви подведе и вие ще сте следващия печеливш.